Този човек върши една от най-опасните работи, от които всички се ужасяват. В сравнение с това, работата в мина е като игра на лесен режим. Искаш да ме решиш на скъпо, но без пари, а налог на най-добрите почти без пари. Скъп аромат, малка цена, мъжки и дамски поръчай сега. Сменючи на сайта ще намериш всички налични марки. Когато огромен кораб акостира, този човек хваща десетки тежки въжета, спуснати от плавателния съд, и ги закрепва към специални точки, за да не отплава кораба и да остане на място. Изглежда просто и безопасно. Защо никой не иска да го прави? Защото тази безопасност е само илюзия. Всеки път, когато отива на работа, той е изправен пред риска никога да не се върне у дома. Опасността е в самите въжета. Често се разтягат до абсолютен предел при всяко движение на кораба и да си близо до тях тогава е изключително рисковано. Ако дори едно въже се скъса от напрежението, то може да профучи във въздуха със скорост над 500 км в час. И ако случайно си на пътя му, няма шанс за оцеляване. Подобни инциденти са се случвали преди и дори са заснети. Ако искаш да видиш тези видеа, потърси Ship Rope в TikTok.